и към електоралните нагласи дни преди предсрочния парламентарен вот на 27-ми. Според проучване на Alpha Research, проведено в периода 20-23 октомври, реализирано със собствени средства сред 1000 пълнолетни българи, пряко стандартизирано интервю с таблети на анкетираните лица под домовете. ГЕРБ СДС е първа политическа сила с 26,5%, следвана от Продължаваме промяната, Демократична България с 14,9%. Допитването определя третото място за Възраждане с малка разлика, след вторите с 0,7%, трети с 7,9% са Алианс за права и свободи. Веднага след това ДПС е ново начало с 7,4%. Шести според проучването са БСП, Обединена левица с 7,2%. Веднага след това и възможност за влизане в парламента са Има такъв народ с 6,1%. Избирателната активност според изследването на Alpha Research се очаква да е около 30%. Данните са от проучване на Alpha Research, проведено в периода 20-23 октомври, реализирано със собствени средства сред 1000 пълнолетни българи, пряко стандартизирано интервю с таблет на анкетираните лица по домовете.